И изведнъж просто взе стола и го хвърли върху мен. И в началото всичко беше, що годе, нормално. Малко по малко и когато си позволих да излезна и сред други хора и да излезна от уж нормалното, защото се чувствах леко затворена в тази връзка, защото началото прекалено, нали, даваш, запознаваш се с човека. Когато излезнах и някак се успях да погледна отстрани цялата ситуация и споделях с приятели, аз от самото споделяне се чувствах много зле. Този човек, аз се разделих от него не заради последната си постъпка, а заради това, че го хванах в изневяра и в лъжа. Нещо плашещо, но той толкова пасивен беше наистина, независимо дали го обвинявам, дали му казвам хубави неща, няма значение, много пасивен беше. Изведнъж просто от тук той се качи горе и беше страшно общо взето. Никой не ми е посягал по този начин до тогава. Аз не знаех как да реагирам в тази ситуация. И той най-нагло ми каза, дори нищо си няма, нищо ми няма, а стола беше счупен накрая. Просто да не се страхува и да прояви малко смелост, защото според мен това, от което може да се предпази, е по-лошо от това, което ако прояви смелост и просто излезе, нали, другото е по-лошо. Да има едни правила за себе си, за личностното си уважение, просто да се уважава като човек и да знае, че този, който я уважава и цени, няма да постъпи така.